9.47. Твоя ден продължава, уважаеми зрители. Професор Христофор Караджов е тук при мен, преподавател по журналистика в Калифорнийския университет. Много пъти сме му се обаждали в щатите и той се включва дистанционно от там, за да ни дава насока и да анализира всичко това, което наблюдава в геополитически международен план, случващото се в Съединените американски щати. Радвам се, че най-накрая се виждаме отново в студиото на твоя ден. Радвам се, че съм тук и в новото студио. Друго е, нали? Няма, да, много по-светло и по-голямо и по-удобно. Няма да давам насоки, но с удоволствие винаги участвам в тези разговори. Не е лошо. Насоките след разговора. Даже ние ще ги поискаме, защото съм убедена, че има какво да ни кажете. Каква беше 23-та година всъщност в международен план? Дали фокуса ще така позиционирате над Съединените американски щати или не само? Ваша избора. Но там да започнем с по-глобалния въпрос, да стигнем вече до последните новини. Ами, за мен 2022 беше изключително изненадваща година с войната в Украина, която започна. 2023 се оказа, че може да надмине дори тази изненада и тази несигурност и тези проблеми, които се създадоха. Понеже аз уча моите студенти на това как да разбират света през медиите, мога да кажа, че аз лично в кариерата си, вече, не знам, 30 и повече години се занимавам с медии. Толкова хаотична медийна година с толкова интересни и опасни развития не съм виждал. Отделно, естествено, има и интересни и опасни развития в самата политика. Това, което се случва в Близкия изток, се отразява на всяка. Това, което се случва на няколко стотин километра от нас в Украина, се отразява също глобално. Ще погледнем и към войната в Украина, и конфликта в Близкия изток, и несигурността в Червено море също. Но се хващам за вашите думи от медиите, да научават студентите ви, да разбират, да има едно четене, слушане с разбиране. Доколко обаче това към днешна дата не е опасно? На фона на пропагандата, фалшивите новини. Ние тук имаме една рубрика от тази година. Стартирахме с FactCheck.bg. Изключителни колеги, които именно това правят. Хващат една информация, която се споделя изключително бързо, скоростно в социалните медии и я опровергават, защото тя не е истина просто. FactCheck е прекрасно нещо, ако има кой да му обръща внимание. Проблемът с FactCheck е, че хората просто чуват това, което искат да чуят, не задълбочават в самите източници. Вашите студенти това разбират ли го? Разбират го. Или поне започват да го разбират. Аз съм, пак казах в началото, започнах това, че не искам да давам насоки. Аз като педагог искам да помагам да се ориентират моите студенти. А и по принцип с това, което мога да допринасям, е да помагам, да давам някакво мое мнение, без да петадирам за абсолютната истина. И когато им дадеш инструментите, с които да анализират нещата, и най-вече им кажеш просто забавете малко. Забавете. Няма нужда да споделяш веднага всичко. Няма нужда веднага всичко от твоя фид или там социалните медии, TikTok, няма значение, веднага да бъде споделено и изпратено нататък. Ти не си CNN, ти не си BBC, не зависи твоя живот, твоята работа от това колко бързо можеш да споделяш нещо. Социалните медии в този смисъл пречат ли? Пречат. Защото всъщност вече през социалните медии всеки публикува някакъв видеоклип, дали било от инцидент или някаква информация, която се споделя, пресподеля и оттам къде отива източника, проверената информация? Пречат на забавянето, пречат на това просто да се поеме малко въздух, да се успокоят нещата, защото всичко е толкова непосредствено и хората чисто психологически се страхуват, че ако не го споделят или ако не го приемат като информация, ще изостанат някакси от развитието на нещата. Това е, разбира се, доста грешно. Но както отлично знаете, дори големи медии се хващат на такива... Случвало се, да. Помним прословутата болница в Газа, дали е ударена там от Хамас, от ислямски джихад, дали е ударена от израелската армия.
понякога просто истината не е очевидна веднага и трябва да се има това търпение, а не е лесно. За да обобщим темата за медиите и да влезем на другите акценти от нашия разговор, за които се надявам да ни остане време наистина да обсъдим. Оптимист ли сте за медиите? Оптимист съм, защото има интерес към качествени, сериозни и дълбоки медии. Вчера водих този разговор с моят много добър приятел, така, на маса. Да. Защото виждам как хората търсят и са склонни да плащат абонаменти за добри медии, за медии, които наистина отиват и проверяват информация, които дори да грешат, имат система, с която си поправят грешките, които дори да грешат, могат да се извинят, които дори да грешат, казват, ето за това сгрешихме. Тук обаче говорите за международни медии или говорите и включително за българските медии? Защото по-скоро аз търся, разбира се, търся оптимизма не само навън, а и вътре тук у нас. Ми леко се усмихвам скептично за българските медии, защото ние с колежката Вера Славчева Петкова са говорили за това с вас преди. Правихме изследване на българските журналисти. Знаем какви са проблемите. Там по-скоро е, че... Това изследване попадна в един сборник. Няма добра система, няма добър пазар, който да наистина да възнаграждава качествената информация в България. Има, нали, така оазиси на качествената информация. И все пак ги има. Да, все пак ги има. Защото ето колегите от Fact Check, нали, правят нещо съвсем достойно, съвсем качествено. Но като цяло България не е много радостно място от към медии. Надявам се следващата година, когато ни гостувате отново живот и здраве, за да затворим 24-та. Ето, то се превръща като в своеобразна традиция, да кажем по-оптимистични думи и за българските медии включително, защото казахте, че има оазиси и аз се хващам точно за това, защото ми се иска да завършим оптимистично тази година в посока и на медиите. Сега, от погледа ви на международен наблюдател, така да ви нарека, Съединените американски щати изпраща последния за 24-та година военен пакет на стойност 250 милиона долара. Не бъркам, да. Милиона долара. Последния път, когато си говорихме с вас, беше сравнително скоро. Не знам дали има месец. Беше от разстояние обаче. И тогава коментирахме онази тенденция, която се наблюдава от Запада. Лека по лека сякаш да натиска спирачките по отношение на военната помощ към Украйна. Какво значи тези 250 милиона долара? Трябва ли това да ни изненадва? Можеше ли да са повече или по-малко? Тези 250 милиона долара са, доколкото знам, част от пакета, който беше в правомощията на президента. Тоест нямаше нужда от решение, от санкция на Конгреса. Но естествено Украина има нужда от много повече средства. Говорихме, целият пакет беше към 100 милиарда за Украина, Израел и Тайван. Има, за съжаление, проблем в американската политика, който може би не е само в американска, но в американската е много изявен, защото какво прави Америка в международен план е много забележимо и важно, че външнополитическите решения стават заложници често пъти на вътрешнополитически боричкания. И понеже при републиканците конкретно има такава динамика, изолационистка. Има една група републиканци, които не са чак толкова многобройни, но са много влиятелни като гласове, които не искат Украйна да бъде подпомагана, защото не искат Америка да се намесва в подобни конфликти. Или пък иска, но срещу някакви много сериозни отстъпки от страна президентската администрация на демократите относно там контрола по границата с Мексико и всичко това. И просто помощта за Украйна става заложник. От друга страна пък демократите си имат едно такова много крайно ляво крило, което пък има проблем с помощта за Израел и с подкрепата за Израел. И тези игри, тези вътрешни маневри, вътрешно-политически маневри се отразяват върху решенията навън. И в този контекст изборите в Съединените американски щати, какво отражение, какъв отзвук биха дали в тези две посоки? Едната е войната в Украйна, другата е конфликта в Близкия изток. С Доналд Тръмп нещата се задълбочават там по отношение на неговата кандидатура. Информацията, която излезе днес, всъщност сутринта, по българските медии, разбира се, отстраниха Тръмп от бюлетината за първичните президентски избори в щата Мейн. Това е втория щат, само да припомня за нашите зрители, въвел забрана за участие в първичната надпревара за бившия президент. Знаем, че другия кандидат би следвало да бъде Джо Байден. Да, значи
Това, че го отстраняват от първични бюлетини, всъщност няма особено значение. Обяснете, защото, да. Обяснете. Защото републиканците могат да си изберат всякаква система за изборите. Първичните избори не са записани в Конституцията. Това е партийно решение. Могат да го изберат. Фактически кандидатът за президент на партията формално се избира на конгрес, на партийния конгрес е тогава, през това? Юли или август даже. Знак е, че юридически той е уязвим, защото е участвал в метеж според съдилищата на 6 януари 2021 година. Но от друга страна, той има много силна подкрепа сред републиканците. Тръмп е мейнстрима на републиканската партия. И гледах някъде проучване, че дори да влезе в затвор, и знаете също, вашите слушатели знаят този куриоз на американската политика, че няма ограничение за някой, който е осъден или в затвор, да стане президент на Съединените щати. Да, в смисъл, Америка е страна на неограничените възможности. Да. Надявам се да не се стигне до там, но го има като... Но дори ако влезе в затвор, дори ако влезе в затвор, не, показва, че той не пак... повече от 5-6% казват, че не биха гласували за него. Тоест много, много малък процент ще се откажат от него. Този ред на мисли тогава можем ли да влезем в хипотези, но конкретни хипотези? Доналд Тръмп става президент на Съединените американски щати отново. Какво следва? Не знам. Тогава просто ще бъде всичко 22-23 години ще ни се сторят предвидими и нормални и спокойни години. Аз от Тръмп абсолютно всичко мога да очаквам. Втори мандат би бил много странен, защото той вече пък знае с какви хора да се огражда. Знаем, че Тръмп се огражда с хора, които винаги казват да на всички негови решения. Лоялността ще бъде абсолютно приоритет. Преди той до някъде успяваше да бъде балансиран от професионалисти, които участваха в администрацията му, защото искаха да го... Но и там си влушиха взаимоотношенията. Да, подозирам те, за кого всички говорите. Написаха книги и всички напуснаха. Обаче... Но просто лоялността ще е първи критерий и няма да има никой, който да го спре тук, както ясно. Го спряха на 6 Тръмп, януари. Тръгнах да казвам обаче, Тръмп се заигра или аз бих квалифицирала така неговите изказвания за игра с войната в Украина по повод неговата кандидатура, че той, ако стане президент, войната ще спре един вид. Перафразирам, не ми е точна цитата изобщо, но имаше едно такова заиграване. Там какво можем да очакваме? Как така войната ще спре? Ще говори с Путин, ще говори с Зеленски, ще се превърне в своеобразен медиатор на евентуални преговори? Не виждам как може да спре войната в Украина, защото дори Тръмп да каже, че ето абсолютно спираме всяка помощ за Украина, което дори не е само негово решение, понеже все пак Конгресът ще съществува, Конгресът също ще има някакво мнозинство, което не е задължително да е републиканско след изборите през ноември. И самите украинци няма да спрат. Това не е въпрос Америка да каже с някакво копче да натиска Украина, спира и почва войната. Самите украинци ще спрат ли? Ще се откажат ли от територията? Ще приемат ли поражение от Русия? Аз не мисля. Не мисля. На финала сме на нашия разговор и ако трябва да направите условна, абсолютно условна, защото доста е непредвидима ситуацията, условна прогноза за 2024 година, каква би била тази прогноза? Прогноза на една непредвидима, още по-динамична и бурна година или напротив очаквате успокояване на картината, намиране на решение по отношение на войната в Украина? Путин, между другото, се изказа последните дни в тази посока, че е готов за преговори. Той, Путин, говори, че е готов за преговори от февруари миналата година. При него преговорите са капитулация за Украина. Но сега нещата са в такава фаза на войната, сякаш това е най-очакваното, може би. Той самия има избори сега през март. Да, така е, и това са, колкото и да са формални. Но всичко се случва, включително и здравето на тези лидери. Никой от тях, дори Путин не е млад. Тръмп е 77 години, Байден 81 години. Много спекулации за здравето на Путин. Всичко, да. Всичко може да се случи. В света може да се случи всичко. Затова аз не очаквам спокойна година. Не очаквам с песимизъм или с някакво напрежение, но със сигурност знам, че ще има изненади и просто трябва да сме готови. Както е китайското проклятие. Пожелавам ви интересен живот. Много благодаря, професора, за това, че бяхте тук при нас. Нажив в студиото на твой ден. Здрава и спокойна, макар и с всички условности да бъде 24-та година. За вас, за вашите близки и за всички нас, всъщност, които ще живеем, дай Боже, тази година. Дано да има наистина